един малък вал. Станах без кирки. И здравейте хора, днес пак сме в Майнкрафт, както винаги. И е време да почнем да отидем да копаем. Както казахме в миналия епизод. Това защо не съм го правил. Между епизодите бях казал, че малко ще поизравня сега, ще оправя пътечките. Нали, нямам чакъл, нямам такива работи. И съм поизравнил и съм ги такова. Забравих как се наричаше. Сега е време да отидем някъде да копаем. Само дето първото нещо, което ще направим е да си запишем координатите. Записахме си координатите. Сега е време да ходим. Мисля, че имаше една пещера тук, която малко позакрих, ама не съм сигурен дали съм оставил някаква част от нея. Сега ще разберем. И май не съм оставил нищо. А тя мисля, че беше някъде тук. Добре, пак съм объркал. Не беше тук, точно. Беше, да сетих се къде беше. По-скоро някъде тук. Да бе. Добре, няма да купам тук явно. Отивам да си направя обаче торчови и да преспа. Що забравих, че ще ми трябва торчови. Някъде до къщата ще направим дъпка и почваме да копаем. Така, готови сме, вече е време да почнем да копаем. Направих си и един армор. То само 6 плегици направих. Защото по-рано реших да убия някой друг голем. Мисля, че на минус 55 някъде бяха диаманти. Ако може да открием диаманти, сега ще се опитам. Ще се върнем, когато открием нещо най-вероятно. Хора, открихме пещера. Открихме и скелет обаче. Убихме го, спомкаме. Добре, открихме айрон. Което това е добре. Не сам да убием айрон големите, които са в селото. Някой един може да се направим и айрон ферма. Да се надяваме, че в тази пещера ще има нещо интересно. Ама сега ще разберем. Както винаги. В принцип винаги в който и да е сървър откривам някакви си големите пещери. Сега тук мълчето, че ще откривам някакви мънички пещери. Надявам се да не е така, ама май лекичко познах. Продължаваме. Сега тук ще направим една от най-големите грешки, които може да направим. Дори нямаме кофа с вода. Открихме обаче голд, което е окей. Все пак си направих една кирка преди да тръгнем. Видите, голда е бая обаче. Ако можеш да са диаманти, ще да още по-добре. Ма не са. Това реално вече и да падна някъде няма да кой знае колко зле. Тут пещерите не бяха много дълбоки, доколкото помня. И ако ме чувате зле, или ако гласа ми е по-различен нещо, хем съм спал до сега, хем съм е настинал. Добре. Юху, и диаманти. Мале колко трудно беше да открия диаманти. Само два? Колкото толкова открихме първите си диаманти. Взех ли ги, взех ги. После не знам как ще се върна, обаче. Май ще да добре да си направя на кофа с вода. То всъщност коса качвам. Ето сме малко по-надолу ще слезем. И е време да почнем да копаем на някъде. Колкото и да е бавно. Хора, както си знаех, имаше една стара майнкрафтска поговорка. Около редстоуна винаги има диаманти. Не може и най-вероятно да не видите, че съм копал редстоун, но все пак. И за сега вече имам 10 диаманта. Хора, открихме и пещера. После. Сега нека видим, нали покрай това редстоун ще има нещо. Да се надяваме, че ще има диаманти. Както преди малко. Но май няма да има. Ама разбрахме, че до някъде правилото. То не правилото. А това, че има диаманти покрай редстоуна, още до някъде въжи. Да се надявам, че е голямата пещера. И видим, само да няма много скелети, зомбите и какво ли. Има бая голд в тази пещера, но на мен не ми трябва кой знае колко голда в момента. Аз даже не помня за какво се ползваше голда, освен да си правя златни моркови. Които сега ще ми е раничко да си правя, защото нямам ферма. Но може би в този епизод ще направим и ферма. Няма много да копаем все още. Още малко копаем и се приберем. Но трябва да се сетя откъде съм дошъл. Много не помня. Много сложно за мен. Ще го оберим този голд, ама ще видим. Най-вероятно ще го пълня само за моркови. Но тук идвах ли? Аз тук там ходих. Нямаше нищо съществено. Чакайте, имам още пратки за кирки, така че надявах се да открием някой по-голяма пещера, ама за съжаление не намерихме. Хора, случи се един малък вал. Станах без кирки. Аз съм все още под земята. Може си прецених, че трябва да ми стигнат тия кирки, но аз нямам и дърва. И ще се наложи явно с ръце да копаем. Няма как иначе да се изкачам догоре. Което е лошо.
И ние ще се видим, когато се качим на повърхността. Хора, вече сме... Да, излязахме. Излезнали сме в селото. Това е добре. Няма да се налага да си търсим базата. Така да, не знам сутрин ли или ще става вечерта първа. Сега време да оставим някои глупости, като например това. Важното е, че поне намерихме там някакви си работи, да ги разпределим. Трите печки да е по-равно. Това искам по-бързо да се изпече. И така. Тук ще оставим тия работи за сега. Да взема и желязото. Колко дърво имам обаче? 39. Как му е така да се налага да копая, не знам. На ръка. Това не беше много хубаво, дето не се случи. Опа, трябва ми малко дър. Той къде беше? Горния част 4 беше. Добре, 3 е било. Този епизод нещо не провървя с копането. Така, време да щупим фермите реално. Там дичи ми трябва и нова брадва. Тази е пред умиране. Трябва да спра да повторям това така. И е време да си направим пръчки, които ни изиграха лоша шега. Ми ще направим една ферма и мисля това да бъде от този епизод. Нали, първо ще махнем тия в селите, които са, за да може да си направим собствено. Селените да нямат работа. Така, мисля да направим някъде близо до къщата. За да ми е по-удобно, не за друго. Да, ще направим ето тук. Това ще бъде... Видите какво съм намислил да направя. Само дете не съм прибрил блокчета. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И това мисля, че ще е ясно къде ще. Да ми трябва да взема някои околнища от къщите, оградки и това нещо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Това ще има тук. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 6. Айде да си метрично ще го направим така. Ще ми трябва 3 желязо, и дърво, тия слабове и това. Реално погледнато. Така. Пръчки и оградки сега да направим. И тия бе трябва да стигнат вече. Нали няма да е най-добрата ферма, ама така си. Дали така ще е добре? Не ме радва нещо. Трябва някак си да го измисля, да не се качват зомбита. Трябва ми дърво. Добре, така ще бе. Да, малко покът за животни, но с времето всичко ще го правим, просто искам за сега така. И къщата ще го правим с времето, колкото и да не е хубава. И колкото... Да, тя хем е хубава, хем не е... Малко е сложно с тази къща. Сега обаче искам да направя слабове, колкото се може повече. Това дърче ми трябва тук. И така. Сега имам една идея. Само че не знам обаче дали ще ми стигнат слабовете. Сега ще разберем. Време е да вземем една вода. В началото, като почнах, имах големи планове, беше ми интересно. Отдавна не бях играл Майнкрафт. Но явно почва да омръзва повече по-бързичко. Колкото си мислех, чакай, че да видя. Какво имам в засеяне? Картофките вземам. Моркови имам някакви. Явно няма много засеяне. Добре, чакайте да го измисля. Значи пшеница сеем така. Защото тя е без това мен най-много. Така трябват ми още малко моркови. Хрумна ми сега една идея. Ето това го сега. Така и време е да понапълним малко. Да изкараме моркови. Забавно. Айде. Перфектно. Тя вече може да ги махнем. Хора, мисля, че това е от епизода. Аз бях Борислав. Днес това ще бъде от епизода. Най-тъпия епизод, който съм снимал. Ще се постарая следващия да е по-интересен. И бай-бай. Абонирайте се за канала и до следващия път.